Hasança. Gençlere bir şey söyleyeceğim yazırsınız. Başlasın artık.
Добре дошли в тази уютна сватбена зала на ресторант Крушата. Днес сме тук, за да отпразнуваме сватбеното тържество на Гюлджан Мехмедова Ахмедова и Ахмед Селимов Мехмедов, от днес и завинаги семейство Mehmedovi. Sayın misafirler, değerli konuklar, hoş geldiniz bu güzel düğün salonumuza. Bugün burada kutlayacağız iki gencimizin, Gülcan'la Ahmet'in düğününü. Gençler diyor ki, bir hayat seçtik, güneşi hiç batmayacak. Bir ömür bulduk, koklayınca solmayacak. Bir yuva kuruyoruz, hiç yıkılmayacak. Buna yemin ettik, hep böyle kalacak. Sizin adınızdan ve kendi adımdan gençlere mutluluk, sağlık, sevgi, uzun bir ömür diliyorum. İyi eğlenceler hepinize. Скъпи гости, знам, че се вълнувате и сте в очакване, но в залата има хора, чието сърца много повече се вълнуват от вашите. Това са родителите на младоженците. Нека да ги аплодираме с заслужени аплодисменти и да заповядат тук. Да заповядат. Защо плачете? Това са сълзи на радост, предполагам. Те се вълнуват, защото днес са щастливи да видят плода на своя труд, а именно щастието на своите деца. Сега в залата ще влязат младоженците, придружавани от своите кумове Сибел и Сюлейман. Да ги посрещнем с аплодисменти!
Днес вие вече сте едно цяло и ще вървите заедно по пътя на вашата слава. Новият живот ви очаква, за да поднесе своите дарове. Един от тях вече го притежавате в сърцата си. Любовта. Тя е най-голямата сила. Затова бъдете винаги ръка за ръка. И така всяка преодоляна трудност за вас ще се превръща в радост. Поздравявам ви с тази забележителна дата, която ще помните цял живот, и ви пожелавам красиво и щастливо пътуване по вълните на вълшебното море, семейният живот, по пътен вятър към просторите на бъдещето, гълъбова любов, орлова старост и късмет във всички ваши начинания. Но сватба без пръстен не може, затова сега ще помоля кръстницата да им подаде пръстените и те да си ги разменят. Два славия гнездо са свили, две влюбени сърца пръстени сменили. Честито! От червената лента можеш да раздадеш на играят, да не се закачат. Може на момичетата да раздадеш червената лента за щастие. За такъв празник обикновено се пече и обредна пита, с която сега свекървата ще захрани младоженците. Заповядай! Първа хапка със сол е за булката. Символ за любовта, с която я приемате като своя родна дъщеря. Втора хапка със сол е за младоженеца. Да е силен, за да носи цял живот булката си на ръце. Втора и трета хапка с мед, за да са сладки дните им и най-вече нощите, за да напълнят къщата с много дечица. По една хапка с мед и за кумовете, за да им се ослади кумуването. Да вам цял живот да сте до младоженците, да ги подкрепите и да им помагате. Благодарим на свекървата. Сега да видим кой ще командва в семейството. Ще разчупите питата, като застанете с гръб един към друг. Който отчупи по-голямото парче, неговия глас ще се чува. Да видим. Булката не може... хвани! Хайде! Мисля, че малко по-голямо парче е на булката. Значи нейният глас ще се чува. Всяко ново начало, уважаеми гости, започва с наздравица. Сега кръстникът ще отвори шампанското и ще налее в чашите, за да отпият първата си глътка заедно. Няма. Шампанското се изпива до дъно. Шампанското, ако обичате и вие си вземете чашите, за да се чукнете за на здраве. На здраве! Шампанското се изпива до дъно.
Да не остава и капчица. Браво! Заслужени аплодисменти. Чух, че кръстника е бил добър дегустатор. Изпий ти твоето вино. Горчиво. Горчиво, най-после каза горчиво. Горчиво за младоженците. Не пренебрегвам и кръстницата и тя да си изпие виното, ако обича. Какво беше виното? Горчиво. Второто горчиво е за тях, за кръстниците. Браво! Продължаваме обаче с пиенето на шампанско. От една чаша ще пият младоженците, ще си поделят виното така, както ще поделят и мъки и радости през целия живот. На здраве! Сега ще щупят чашата. Ако обичат децата да се махнат оттам. Децата. Много парченца, много дечица. Какво ще е първото? Момче или момиче ще видим със следващия ритуал, в който булката ще ритне менчето.